хора, аз съм Алия и сега отиваме до Джамбо! Знам, че е супер късно за такова видео, защото е 14 септември, но какво да кажа? По-късно нищо. Сега отиваме до Джамбо! Джамбо сме! Пристигнахме в Джамбо! Добре. Майнкрафт фигурки. 3 фигурки, 20 лева. Ама все пак, вижте. Има и новите. Не, те не са нови. Frozen работи. Само Frozen. Хора, ето ги Monster High куклите. Ето ги тези Monster High Daring Solaria, май нещо подобно. Нататък са само барбита. Ето ги Monster High. Емоджи топки. Тук имат много тетрадки, пазаруваме. Окей, тук са раниците.